Съдът във Варна ще разгледа мерките за неотклонение на тримата надзиратели от варненския затвор, които бяха задържани заради това, че срещу пари са пускали в отпуск затворник без право на такъв. Надзирателите бяха задържани за 72 часа, но прокуратурата обяви, че ще поискате да останат за постоянно зад решетките. Служителите на варненския затвор са обвинени, че са нарушили служебните си задължения с цел набавяне на облага. Разследването е установило, че един и същ затворник е бил пуснат в нерегламентиран отпуск общо 6 пъти за времето от 31 май до 18 юли. Затворникът изтърпява наказание лишаване от свобода за срок от 6 години и 8 месеца по присъда на Пловдивския военен съд за участие в организирана престъпна група, специализирана в кражби на автомобили.